Намираме се в стаята на Пацо. Гледай сега какво става. Добро утро, Панайот. Добро утро. Как е живот? Нещо да се похвалиш? При мен условията са много зле, виждате. Много е суров живота в моята стая. Няма женска топлина до мен. Няма кой да малко дори съм изцинал и съм болен. Няма кой да ме завива, няма кой да ме топли. Сам като куче, а? И от кога така? Сега съм последните години винаги сам, самотен. Взех да свикам със самотата, обаче е много тежко и лошо нещо. Разчитам на проекта да намерим жена на Пацо, да се сбъдне моите неща и най-после аз да бъда щастлив и да имам момиче до мен. Намираме се в стаята на Пацо. Гледай сега какво става. Сега да видим какво става в Фейсбук страницата да намерим жена на Пацо. Много писма, много харесване, много коментари, което много ме радва. Благодаря на всички. На всички ще благодариш, като станеш президент. Сега, една по една, ако обичаш. Ще започна с първото писмо на Мария Тенева. Мили Пацо, целувка ми праща. Откакто те видях по телевизията, постоянно мисля за теб. Следя всичките ти интервюта и мисля, че ти си човека за мен. Ти си ми идеал за перфектен мъж. В стаята имам над 30 твои плаката и снимки. И аз станахме право като някой. С плакатите са като Джастин Тимбърлейк и Джейзи. И мои плакати да имат някъде в някаква стая. Аз не знам, че да има някой плакат от моя стая. Аз даже вкъщи нямам плакат. Мой. Брат, нещо много ти се разтрепери гласа. Що така? Вълнение? Човек, който има плакат. За първи път между другото ми се случва момиче да има мои плакати в едната стая. До сега толкова години, нали, съм по предаване и по медии и за първи път се случва това нещо. Това само ме прави щастлив и само да ще ти кажа, нали, да се готвиш за кастинг. Конкуренцията обаче ще е много голяма и жестока. Друго писмо, което е много интересно, е на Иванета. Чай, че го изгубих. Намери го. Чухме, че има добра оферта за теб. Добър вечер, Паци. Искам да ти споделя чувствата си. Така започвам. Искам да съм жената, която ще ти готви боб, ще ти чисти тоалетната и ще ти пере чорапите, както и мръсното бельо. Не, това не е истина. Между другото, Иванета, до сега съм няма така жена в живота си. Единствено моята мила майка, която много обичам, тя ми пере мръсното бельо, тя ми пере мръсното чорапи и тя ми готви боб. Обичам боб. Аз обичам боб. Много обичам боб. Надявам се да ви, че, нали, благодарение на проекта да намерим жена на Пацо, да сменя вече майка, защото толкова години е че с някое младо и красиво момиче. Може и това да си нищо не се знае. Подготвя се за след нова година за среща с мен на живо. И донеси 4-5 кила боб, ако не те затруднява. Защото Пацата, както забеляза, много обича боб. Аз много обичам боб. Това малко е нецензурно, но ще е готино. Очаквам от теб да имаш дебел и здрав. Не знам дали ти ще разбереш, ще се убедиш. Все пак. Тя го е написала какво означава. Мислям, че ви се сещате да го казвам с точност. Очаквам включване от теб, бейби. Паца, ти си решаваш, брат. Кефи ли те Иванета? Значи, обичам такива момичета, които са по-цинични, по-вулгарни, по-брутални, защото и аз в предаването, където съм бил, така съм се държал. Дали, има и предаване, където съм се държал по-нормално и по-добре, но зависи от предаването. Намираме се в стаята на Пацо. Гледай сега какво става. Елизабет Велева също ми пише. Здравей, гледах предаването с нощи, много ме хареса. Надявам се да се включвам в изискванията ти. Предполагам и силно се надявам да правиш хубав секс и да се наситям. Аз ще ти пера и ще чистя и готвя. Много иска да ми готвят, да ми перят, да ми чистят. Да знаеш, много ми решат чорапи, само да ти кажа. Не са от най-честите. Паца, ако искаш, може да ти уредим пералня вместо жена. Става ли? Да ви кажа, не искам домакина, да подчертая, нали? Много да ми пере, да ми чисти, да ми готви. Това не са най-важните неща за мен. Все пак също това си е основно, но по-важното е все пак някой да ми е домакина, да ми чисти, да ми е като домашна прислужница, а пък да не се разбирам с нея и аз да не я чувствам като част от нея. По-добре да не са така нещата. Паца, с тези думи ти спечели сърцата на много жени. Давай смело нататък. Елза Петрова ми пише. Дано тя да не иска да ми пере, да ми чисти. Панаил, здравей, това е Елза Петрова. Искам като предизвикателство да ти поставя задачка. Виждам, че мислите ги взимаш доста на сериозно. Напиши, ако обичаш ти и на мен, едно хубаво писмо. Какъв човек си, какво детство си имал и всичко интересно, което се сетиш. Защото и ние жените трябва да знаем нещо повече за теб. Ако не те затруднява, разбира се, и ако ти си пише. Не те затруднява изобщо, нали, брат? Кажи нещо за детството, ама като за телевизия. Позитивно. Имал съм много хубаво детство.
Не съм бил лишан от нищо. Бил съм обгрижван с много любов и много щастие. Родителите ми вече имат към 32-3 години брак. С сестра ми сме били наистина неразделни. Имаме една много силна връзка между мен и нея. До тук добре. Нещо по-искрено и лично може ли? Дълбоко в мен също съм и... Не много дълбоко. Чувствителен съм. Имам чувствителност. Също на моменти съм и на ранима душа. Не съм нали това лошото момче, което повечето се свикнали да виждат за телевизионния екран. Стига толкова, че аудиторията се просълзи. Дай някое писмо сега. Също интересно писмо, което ми направи впечатление, писмото на Райна Георгиева. Райна ми пише: слънце, много се сладък. Всяка вечер си мисля за теб. Банално е да казвам, че те желая и имам много по-дълбоки чувства към теб. Без да ме познава това направо. Все едно, че в момента съм, да знам, Кристиано Роналдо или Дейвид Бекъм получава такива писма. Идва при мен, той що съм пекан. И що ме имитира Дейвид Бекъм. Ало, Бекъма. Айде малко да слезем на земята, а? Я прочети онова писмо. Това е нареждащо писмо, ще го прочеташ, от рядко има такива писма. Мисля, че това е поредната простия, която правиш, Панайот. Аз не съм хетър и не искам да ти обиждам. Просто мисля, че можеш да се намериш жена и без тази публичност, с успех все пак. Аз да ти кажа, Мария, без тази публичност, на 29 години съм, не можа да се открие жена. Това ми може да се каже, че един от последните ми шансове да се намеря жена. И искрено аз се надявам и разчитам на проекта да намерим жена на Пацо. Това да е моя шанс и моя късмет. Намираме се в стаята на Пацо. Гледай сега какво става. Продължавам с писмата. Роси Стоянова ми е написала интересно писмо. Няма да ти казвам, че не мога да живея без теб, като някои други, понеже не те познавам. Но това, което ме впечатли, е, че ти си много истински, непролиден и честен. Хареса ми как ги направи луди всички в къщата, това го може само ти. Права е, брат, ти си машина. Бейби Иванова също е писала писмо, което също ме кара да се изчервя и да се изпотя под мустака. Здравей, Пацо, много си хубав и силно се надявам в мен да намериш нещо красиво и да се получи между нас. Може и да се получи нещо красиво, освен ако не се изложиш грозно. Меглина Иванова ми пише: здравей, Пацо, не се излагай повече, всичко е съдба, рано или късно и ти ще намериш своята половинка, когато най-малко очакваш. Меглина, аз не мисля, че се излагам. Не се излагаш, дишай спокойно, виждали сме те всякак. Чакай да намеря. Това път съм на вибрация обаче, скачал съм звука. Една фенка ми съм обаче. Ало? Аз в момента съм на палатка и малко условията са при мен малко трудни. Виждаш, че е сурова зима. Имам едни консерви от Боб. Много обичам Боб. Аз обичам Боб. Айде, стига с този Боб. Обличи якото, кажи чао и отивай да нацепиш малко ламинат за огъня. Значи, за всички момичета, които са ми писали, които имат интерес, подготвяйте се за нова година, след нова година, за среща с мене, където ще има възможност да си поговорим, да се опознаем и все пак от едно писмо нищо не може да се разбере, друго е прекия контакт и срещата на живо.